Здравейте, скъпи приятели и последователи! Добре дошли в кулинарния ми YouTube канал, вкусотийките на Джани, Джани's Delicious Dishes. Тук ще откриете много креативни, изключително вкусни и интересни рецепти, с които да зарадвате своето семейство, близки и приятели. Ако моите рецепти и начина по който ги представям ви харесват, може да се абонирате за моя канал, като не забравяйте да натиснете камбанката, за да не пропускате нито едно видео, което качвам. По този начин, всеки път, когато качвам нова рецепта, вие ще получавате известие. А сега е време да започваме да готвим!